Любослав Пенев срещу Илян Илиев, двама от най-опитните наставници в елита на българския футбол в последните десетилетия се изправят един срещу друг. Ние не губим време, директно насочваме своите погледи към стартовите състави. Титулярния на Любослав Пенев и съответно Хебър в първия матч на чело на новия наставник на тима от Пазарджик. Младене, думата тук е твоя. Очакванията са от тук насетне на опонентите на Хебър да им бъде доста по-трудно. Не заставам твърдо за това мнение, за да не подценяваме работата, която Владо Манчев свърши, но очакваш ли Пенев още веднага в първия си двубой да демонстрира своя почерк и Хебър да покаже нещо различно, което не виждахме до този момент? Ами, аз лично очаквам това, което виждаме, минава към схема на игра, неговата любима 4-2-3-1. Лично аз очаквам още днес да се покаже така едно малко по-различно лице на отбора на Хебър. Без значение, че изпълнителите в голяма степен са същите от предходния треньор. При всички положения ще има импулс в отбора на Хебър, защото техен треньор вече не кой да е, а самия Любослав Пенев. Любо Пенев е във всичките отбори, които е работил, така е изграждал свой стил на игра и почерк, който обикновения почитател на футбола, когато погледна отбора, може да каже, че това е отбора на Любо Пенев. При всички положения ще има страхотна тактическа дисциплина, много добра организация в играта, затова смятам, че отбора на Хебър днес така ще изглежда по коренно различен начин. В рамките на около 20 на секунди поглеждам и към стартовия състав на Черно море. Само ЦСКА и Лудогорец са печелили повече точки в свои гостувания. Импулса от успеха именно срещу армейците в четвъртфиналите в турнира за купата. Ще успее ли Черно море да мине лесно през Пазарджик, а не да допусне една от грешките, които виждахме в предните сезони, точно срещу подобни по-ниско поставени опоненти? Лесно не бих казал, но си мисля така, че влизат в ролята на фаворит в матча. Както и ти подчерта, с така голяма увереност и самочувствие, след като така отстраниха и ЦСКА за купата. Черно море са доказано един от най-добрите отбори в България. Борят се за място в първата шестица, така че те са абсолютно задължени, нали, днес да направят всичко възможно, за да могат да вземат трите точки, които така са им необходими в борбата за топ 6. Без Атанас Илиев от първата минута, Велислав Василев започва на неговото място за Черно море, който се изправя срещу Хебър, воден за пръв път от Любослав Пенев. Насочваме се към Пазарджик за първото по време. Коментара за вас е на колегата Георги Николов. Приятно гледане!